Скъпи гости, добре дошли на 65-та годишнина от създаването на целодневна детска градина Веселушко в Търговище и по повод завършения наскоро ремонт на сградата на градината, осъществен от община Търговище. Децата, това са децата! Децата, които живеят, танцуват и пеят и в любимата детска градина се смеят. Oh,
Благодаря ви. А сега танц Планетата на децата. Ние, наследниците на първата детска градина в нашия град, знаем, че всички успехи, дори малките, незначителни наглед, се постигат с много труд и постоянство. Стъпка по стъпка те водят в една посока – доброто здраве и възпитание на нашите деца.